Да, ти нещо ще кажеш ли по въпроса? Айде да видим сега каролата, как яда кебапчета. Трите кебапчета са за каролата. Да видим сега дали ще ги изяде. А бата Ивко хапва по три таратора. И тогава другите работи. И така, я. Кароти. Айде бата. Много е мрачно. Нищо, дай едно парче. С най-го. Нямаше я опаря. Ай, кароти. Ай, кароти. Ей, гати. Последен ден на морето. Даже не ми се тръгва, ама нищо е. Другата седмица може пак да дойдаме. Ай, бандата.